Здрасти, Кира. Здрасти. Искаш ли да се сдобрим, защото на мен ми омръзна вече? Да, и на мен. Да. Аз тук му отивах при Алекс да му кажа тайната. О, ами относно това аз вече му казах. О, не. Но в кутията няма пари, а има снимки на баща ми, защото той е бил собственикът на вилата. Той ли е построил? Да. Затова искам да видя негови снимки. И затова аз не исках да Алекс да знае тайната. Майка ми и брат ми не са ми казали, че той е умрял още от когато аз не съм се родила. Но брат ми каза скоро, че той е умрял преди да се родил. Трябва да кажем на Алекс. А защо ти е казал? Да зная. Той още ли е при вас? При майка ти? Не, замина далече. Ясно. Трябва да намерим Алекс, за да Трябва бързо да му кажем да. Хайде. Хайде. Дано да е във вилата. Сигурно е Тали. Да отидем да я прочетем на мамата. Виж, Скайлър, намерих тайната стая, отворих кутията и там нямаше пари, а имаше снимки и описание за баща ти. Прочетох малко и видях, че той е починал преди ти да се родиш и си помислих, че ще искаш да го видиш на снимка и да прочетеш малко за него, да знае, че съм оставил всичко, което намерих в кутията, на масата, в стаята на вилата, за да видиш всичко на това насаме. С обича, Алекс. Значи той е разбрал? Да, явно той е намерил първо стаята. Да. Еми, ако искаш, иди да го видиш, аз ще изчакам отвънка. Добре. О, Скайлър, че ли си? Да. Какво правиш? Гледам снимките. На неща ти. Да, съжалявам. Аз си написах това писмо отпред, да ти видя ли го? Да. С Кира. Да. Тя... Аз го видях. В смисъл, съжалявам за това. И смисъл вече не се сърдя, щом се крива за това. Аз не знам дали бих постъпил така, но явно ти се оплашила или нещо подобно. Еми, добре. Може да те попитам само, може ли телефон ти, защо трябва да звъна на Роналдо? Да. Мисля, че ти имаш ли номера? Да. Добре, благодаря ти. Чакай. Само ще му звънна. Ей, тук живе. Хало, Роналдо, какво правиш? Да ти кажа, разреших случая, смисъл, някакво друго да правим, да. Да, всичко си мина добре. Еми, да, малко се почувствах зле, защото ме излагаха, ама в смисъл разбрах, че са ме излагали за нещо лошо. Абе сега тия неща не се говори по телефона, ще ти кажа вече, когато там се срещнем. Да. Кога срещнем, тогава ще ви кажа. Окей, хубаво. Да, това общо взето исках да ти кажа. И не ти звъннах от моя, аз ти нямам номер между другото.
Окей, ще ми го дадеш някъде. Хубаво. Да, понеже това е на скала, сега ще ги върна. Като се върнеш, ще разменим номерата и ще кажа вече за какво ще взете стане. Добре, хубаво. Айде. Ето. Хубаво. Аз ще излизам. Аз между другото сега бях на втория етаж. Аз ще излизам, ти ще излизаш ли? Ами да. Или, окей, хубаво, остай ги тук, хайде. Кира? Да. Дайте ми магазина. Що? Да, вземем храна за вилата, да имаме и такива неща се отгледи. Хубаво, окей. Чакай, аз не съм чаката. Да заключим малката стайчка. Чакай, не я заключвам, защото аз трябва да се взема само. Ти имаш ли пари? Да. Имаш. Да. Аз сега ще заключвам. Окей. Взимам си ключовете. Да. За малката стаичка, голямата заключваме. Не, трябва да заключим. Чакай, защо не се. Добре, хубаво. Да. Искате ли от пари? Да, имате ли пари? Аз имам. Да. Добре, хубаво. Имаме пари. И сега да заключим. Айде. Вече си става, взели някакви продукти. Да, даже изготви. Така ли наши милко да обучавам? Добре, аз между другото само да ти кажа, пак съжалявам за една случка. Знаеш, с танцата и такива неща. Кира, какво става? Ами, ще трябва да се събера, защото ме извикаха на вас за работа, трябва да се събера по-рано. Къде в Англия? Самолета ми излета след час. Ще направо ще залетиш. Окей, след. Песни са им. Добре, ти сега направо към летището ли отиваш с куфра? Да. Аз ще изпратим до... Добре, смисъл. Приятен път и... Дано тази работа е успешна, която сте извикали. Да. Чао. Чао. Другата година. Чао.